Девид, как се чувстваш? Какво казаха докторите? Сега колко време ще го отнеме възстановяването ти? Кога ще те видим отново в състезание? Здравейте на всички. Докторите направиха разследване на лезена ми. Това, което стана, имам разпукване на... Това, което разбирам аз, е разпукване на капсулата и леко разкъсана връзка. Не е нужна операция, не е толкова така травматично, колкото си мислих на началото, тъй като беше много надут. Решението са физиотерапия и много лед и съответно се надявам скоро време да се върна в процеса, в който бях почнал. Така, в залата си подкрепяш момчетата, заминават за европейско първенство. Какво така мнението ти за тяхното състояние в момента? Еми, бих казал, че много се радвам да ги видя в топ форма, в състезателна форма и много се радвам да видя така Еди и Кевин Пенев да се върнат и да играят за държава в България. Така, беше в Съединените щати, където за съжаление си дойде от контузия, но там направи много една така добра подготовка с американски треньори и изобщо преди тази контузия нещата вървяха много добре. Да, нещата вървяха наистина много добре. Така бях в доста престижна форма, дори се състезавах, имах едно състезание в щатите и така доста добре си изиграх хълките, като за първо състезание след световно. Виж сега, нещата се случват за причина и всяко зло за добро, се казва на хората, и се надявам това зло, което се получи при мен, да разцъфне като нещо хубаво. Ще те видим ли евентуално на Световната купа във Варна? И това ми е целта. Целта ми е, ако, нали, тъй като за съжаление няма да мога да играя на европейското, да мога да играя на Световната купа и да мога така да покажа това, което съм научил в щатите и така да покажа увереност в себе си и игра. Добре, благодаря ти много. Пожелаваме ти бързо възстановяване. Благодаря ви много. Мерси.